7-ми клас съм завършил около 60-те години, кога беше тук почти развиено македонското движение и от тогава насам си съм македонец. Аз съм роден македонец, не само аз, а и моето поколение дядовци, прадядовци и така нататък. Имам две деца, они, како и жената, цялата фамилия, сите са македонци, со македонски пасоши, двойно државјанство. Имам бугарско и македонско. Македонија е една за мене. Немам друга. Роден съм Македонија и съм готов остатък от живота да се го посвета на Македонија. Македонија, со крвнишка полиција борба водеше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Ви крвници на народо, на дворото каже. Македонија се дига, вас да издера. Македонија се дига, вас да издера. Но плача със все сълзи. Плача за Македонија. Разбери, че ме е страх да му се послуша сега, но нема да се преда. Така е. Да сте живи и здрави и благословени. Нека и вие и по републиката. Сегде има македонци во Албанија и во Грција. Знам, че ги има. Исти вакви души сегде. Па не мога да ти кажа на крам. Он ти каже. С брат ми, кога мина Котрубан, Македонија и през албанската граница отидеа в Голо бързо с моя брат. Не знам дали си спомняш ли. И кога на брат ми му открадват паспорто. Просто как е станало и какво е, защото по брат ми са били пратили шпиони от тука. И му откраднали паспорта. Международния от тогава и на границата как ке мине, аз и дойда насама там, минал през вашата, ще има дума, от така македонската граница, они момчета го пускат. Дължат между двете граници, между двете митници насам и слизат от колата да ги проверят и уния дават паспорти, брат ми няма паспорти и лекичко се мушка и отива на туалетна, как го вика, на туалетна и проверяват уния и он се чмуква и си дойде насам. И аз знаеш, като ми кажеш македонец, на мен ми гордост да ми кажеш, не бугарин. Те нищо не са дали в областта на културата. А Македонија е едно от 7-те светски чудеса. Това е фарот в Средиземно море, в близост до Александрия. Над 300 метри над морска висина. И он пада от два катастрофални земетръса, не от водата. Това е едно от 7-те светски чудеса. Сега вече ги повдигна на 25 ли, пред няколко години. Това е... Защо се гордее с Бугария? Аз съм български държавен, ама не българин. Много има за разправяне. Кога тръгнаваме за Берово, оти тогава ги пращаваме учениците нашите и моята момче оди 2 години беше там. И ама още беа сръбските шовинисти, ще имат дума, професорите. Много има да разправям, заедно с едно македонче са били на квартира и на училище там в това. И що е писало моето момче? Македончето, що е нашето македонче там, с приятелчето му, преписало всичко. На него му пише 9 нали по 10 са по вашите такова. А на моя син му пише 5, защото са тия още били професори шовинистите сръбските. Та взимани паспорта, когато се не познава, а тук имаше граничен пункт до границата не можем да имаме. Познавани от тук се дигнахме с Киряков и он ки заминеше на нам. От тук се дигнахме, отидеме в Благоевград пред апартаменту на началника на полицията на Благоевград. Ако просто да излезе да му кажем
какви действия вършат, защо ни взимава паспортите. След това, след 5-6 месеца ни дадоха паспортите. Ето, Стоян сам си казах, аз не мога вече това, нека поеме някой по-млад, както и аз тук. И аз тук, аз не съм председател на още от кога, сега знае, викам, младенчо, нека си е председател на ОМЕ, по-млади хора, нека да движат. Ние, нашето се знае, нашето е минало, минало е какво е минало и така. И вика, ченгета, вика, с ченгета трудно вика работят, с доносници. И такива мите истории глупави, ме викам, слушай, бе сега, един какво да викам, има млади хора това, но това си е болест, това си е болестно състояние. Знаеш што, како ќе правиш заедничка историја на евреите и Хитлер? Ајде, направи заедничка. Не може. Што ќе викате дека Хитлер не ги убивал евреите, а евреите не биле убивани от Хитлер. Значи, што треба ние да кажем? Дека не поробиле на интернет, не можам да поверувам, некој рекол, бе, вие сте фашисти, не окупиравте 40 бугари, македонци, комплет. И некој му вика, не сме фашисти, нас фашистите не окупира од Бугарија. Да. Ние не сме фашисти, нас фашистите не окупира. И му вика, вие нормални сте учили историја? Не, нека ние не сме фашисти. Како бе не сте фашисти? Не, знам. Знам како и македонските евреи, каде ги откара во Треблинка во Полска. Повеќе од 11 до 13 илјади. И од Егејски, ако не се лажем, и од Вардарски. Кога бевме во Турција во Измир на фестивал, одеше еден филм со Александар Македонски и на крајот на филмот 200 деца од Пустец, така го снимивме, со стапови од полето. И јас бев облечен како Александар Македонски и во Јуриш одиме. И успоено оди така завршува. 200 деца трча. И од езерото, Едмунд Сотир рипна во езерото и го враќавме назад. Излега од езерото и вака се раскрила и вика лета и македонец. И кога заврши филмот стана сите аплауз. И вика еве ги македонците. Абе гушка. Да. И сите сакаат со нас да седнат вино да пијат. Македонците дојдоа, македонците. Стана еден се напишал Булен Вардар. И му викам, зошто така? Мене, вика, грците ме избркаа од Солунско поле, татко му толку ја сакал Македонија. Мене ми е незнано прашано дали е турчин или Македонија сме снимали. И си ставил презиме Вардар. Замисли. Стана еден и тој исто вера, дали беше од помаците, дали од ова. Да, од помаците, да. Имаше музика, ви благодарам, вика, македонската историја што ни ја донесовте вистинска. Знаеш какво беше чувството? Тоа е најголемиот војвода. Вижте, тој идвал на мес, на всичко нешто каже. Ако стане нешто Јордан ми веднага ме вика тук, така ли беше? Или они ќе дојдат при мене. Тие се ми беа најверните момчета тука. В Стара Загора ли одихте заедно за документ за себе, за че си лежал в затворо за македонския въпрос? Заедно бехме с тебе. Бехме заедно. Аз съм забрил това нещо, гледаш? Ние помниме всичко това. Аз съм много изживял. Така е. Като с тебе, с него сколко. Вчерато се срещам и оттам нощес година на друг. Гледаш сега, аз съм го забрил това. От ония денове имаше, тук предават по телевизору, една българска музикална телевизия Родина. Ја гледа на нијата. И дава по телевизору запис как нашите егейци са ги гонили от Егея и са настанували в България по один лоти. Те са били на море и искали тия това на море, на Черното море. И не се бър там, Равда, Далаго, наши македонци, ама са вече как да кажем, как го вика това... Асимилирани. Претопени. Но се чувства пак македонското в тех. Сум бил во таму има еден клуб Вардар и дојдам Вардар и българи сме и викам, што е сева ме збунија, не знам што да кажам. Ама тоа беше пред 20 на години. Сега на ова момент би им рекол друго е. Не, и сега дава, некои си го кажуват вече, излиза си македонското в тех. Ние вика треба дърво без корени нема. Ние треба да знаем нашите корени къде са, че са от егейския дел на Македония. И ама всичко се плаши, страхува се и казва, кога са отишли от егейския дел там, в Равда,
в Несебър е имало 50 кащи, а у него тук с цели села към 150 кащи, фамилии са се населили там. Поделяме с брат ми, че в тази пуста България 40 на 100 са турци, 40 на 100 са македонци, 10 са цигане и 10 най-много да има бугари, ама няма да има и толкова бугари. Ама са асимилирани наши македонци, които са дошли отдоле. И се пишат по-големи българи и кания, не? Това, що не може да го изменят, не можат. Оти пееха македонски си песни. Всичко пее. Ама баш така дойде, че щипци се вичат, правят, щипци се слагат на македонци. Нема как да кажат на българи се стават. На македонци пусти затварят. На македонци. А иначе ние сме българи. Как си българи? Жени да се македонци пусти затварят. Песната пеят. Иначе други песни преименуват от Македония на България. Ама тази песна не могат да имитират и викат на македонци усти затварят. Щипци се вичат, щипци се правят, на македонци познати става. Фурни се горят, железа се топат, на македонци усти затварят. И няма как да променят. На македонци усти затварят. Аз си имам тук някъде, тук ми е, ама сега не мога да намеря. Тук ми са на нас от Омо и Линден членските, с жена ми си имаме книжка Омо и Линден, Пирин, с снимките има, с наредите, но сега не мога да ги намеря. Райното ги събера някъде. И така, това няма значение. Имате, гледат, говориш, кой си, шо си. Това съм аз, ето, това съм аз. Един жив македонец, точка по И самата истина говориш. Няма глупости, няма нагласи, не работи. Не е така? Подписвам се да се направи проверка, ако има лъжа, значи аз съм лъжец. Значи аз съм лъжец. Автентичен. Не искам да са всичко, което е било. А колко работи, сега не мога да сета колко други са били. Колко други. Това е положението. Абе аз ти кажа в Израел, кажеш, че си македонец, бе ти се поклонват и то млади луги, млади. Така ти стискат ръката и се поклонват. А българи въобще не знаят, бе. Въобще не знаят. Те не са чули. Не знаят дърво ли, камен ли. Що да ти кажа? Това му викам. Господ не ставил, не запишал во своята книга. Християните знаят. А и друго знаеш, че во сите военни академии се изучува и до ден денешен военното изкуство на Александър Македонски. Сите го изучват, ама не може 30.000 армия да победи 300.000 бе. Това е ненадминат войсководец. Знае се дека и Наполеон сака да биде Александър Македонски, но не може. Хитлер исто така. Даже и Сталин, и он го сака. Но нема. Кът него не верувам дека близки иденаки се роди друг. Защо види? Европа сака да се обединува сега. А он още пред 2300 години сака целият свет да биде обединен. Да си запази своята култура. Как може толкова години напред ти да видиш светът как трябва да живее? Той е ненадминат. Посе е ненадминат. И Гоци човека. Го разбирам, света единствено. Да. Не, како Александър той не може да се мери. Той е добър. Но спрямо Александър никой не може да се мери в светът. Нито един войсководач не може да се мери. Той е ненадминат. Въсе е ненадминат. Аз викам друго. После Александър Велики, Гоце е най-силен. Се разбира дека е така в най-новата история на Македония. Точно е. Точно. Това съм го рекал на Свети Спас на Европа. Да. Защо него са го уважавали сите и кои са сакали да го почитували. Да, сите са го почитували. Даже него е кога го била там, кога е водил тая битката и кога разбрал дека Гоци го е убиен, он се е поклонил пред него, даже не е верувал дека он ти го убие. Защо заедно са учили в военното училище в София. Не е верувал дека он ти го убие. Не он, с неговите там с неговата войска, що го е ръководил. 23-24 година е при спогодбата Кафандарис Молов, това що е нашето, за дигането и изгонването на нашите македонци оттам, да ги правят бугари тук. И останали некоя каша
в Егейския отдел на Македония и дожа тази вечер техните специалти, андарти, ке се пишувашле грък. Абе како ке се пишувам кога јас съм си македонец. И си бегат они. На втората вечер дожат па. На третата дожат и на вратата ке се пишувашле нема. Децата му са до него. Момичета. Так, убиват го. След 10 дена дожат и сино му по същия начин и сино му убиват. И едно от дъщерите им, щерките им, що са, откачаш филма дома. Как може да видиш да ти баща ти и брат ти да ги убият на портата, на вратата? Да, това го дават по тази пуста родина, макар че дават само повечето македонски песни и само ние на това се претваряме. Оси ние не можем да чуем македонски сбор, ще има дума от телевизията да предават. И сме, кога бехме едно време при откриването на Свети Климент Охридски в църквата Свети Климент Охридски и тогава също имаше да рече, него го спря на митницата, взима му паспорто. Не, жена ти спря. Жена ти спря, ти беше в Македония, пишеше книга. И отидеме в Велес и по тамошното радио сборуваме ние, че така са ни наприли на митницата, нас не са ни послали. Та искам да кажа, отидехме на другия ден на Оскара, на езерото от Трепчеле беше, как беше? Треска. До Скопие близо така. Да. И на поляна широко е там около това и във водата трибуна песни пееха и бяха наредили маси нашите, ръководителите на Македония там, нали? И събираме Егейски отдел на Македония, ще бяха дошли и нашите Пирински отдел, се събраваме на една маса. И тогава беше Васил Цопурковски, може и он да сгреши нещо това, но беше от първите, кой дойде и седна. Даже и моя син, момче беше тогава, нали, седеше до мене, като гледа, че е по-млад. Стани, вика, да седна до нас. И още тогава му предложихме на него, специално, аз му го кажа, тука, на Малешевската планина, не може да се сложи ретранслатор, как са служили бугарите тука. Да сложат там ретранслатор, това ще бъде и биде най-големата агитация за македонството. Аз за Александър Македонски, като каже, ти, кога води индийският крал Пор, он пръв води да го фати индийският крал и там чуварите на индийския крал още малко ки са го убили. Он пръв, даже с него по това водят войската, он е пръв. Ами кога се врати неговата войска в пустинята в Иран, вода нема и неговата вода в Омехот га изтурва там пред сита войска, за да може да им дъхне повече доверие. Иначе войската ти умре за вода. А за него да има вода. А за него да има. А он изтура водата и за него да нема. И по това цялата войска е сплотена с него и успеват да найдат понатамо, нали, некъде вода, но им докаже на войници защо и он е като сите, като сите други. Не е император, а и он е войник. Стоян най-много работеше за Македония и работи за Македония. Оттам на нас не така наприя да съмняваме във всеки дека е купен от българската държава. Ние не искахме да се тръгне с главата напред да разбиваме стената. Ние искахме по най-легалния начин да се признае най-напред македонското малцинство в България, па седне да си бара на нашото, що ти не се даде. Ами то по международни договори ясно ще се дава. Важно да не признаят. Точно така, да не признаят. Ние не искаме да гоним бугарето от Пирински отдел на Македония. Нека да си има бугари. Ние сме против народа, против българската политика сме. Една от причините да се раздели Омо и Линден на Омо и Линден Пирин и Омо и Линден си с Данчо Костадинов беше това. Защото тогава беше страшно нещо. Той да каже явно
искаме да преминуваме Българската православна църква на Македонска православна църква. Искаме Нашите деца да бъдат войници в българската армия. Българската армия да се повлече, и нищо да не му прави. Ние не сме способни това да го направим. Българската социалистическа партия да стане Македонска социалистическа партия. Ние още не сме признаени. Он иска това. Оттам ни дойде на нас всичкото по съдилищата и това. Това са купените македонци. Така е. Или купени, или толкова има лакъл. Не. Купени са. Купени са. Това нас не боря и не признават. По този начин они вкара много пари, тук в Пирински отдел на Македония, дадо на много хора пари, заедно да и плашат. Децата няма да учат, како що е било пред 89-та, пред 90-та година, така си и сега. Нема промена. Нема промена. Само дека може да се каже, аз съм македонец. Ама, они се плашат, когато не видят много, кога се соберем. От самиот човек не се плаши българската държава, не се плаши. От организирането. Господ не пишал македонци, кој ќе намени на се име? Никъде, това е книга на книгите. Така е. Така е. Тоа е суштина. Най-великата книга на книгите. Първата покръстена жена Лидия. И то тук надолу в Кај Гоце Делчев, одма пред Гоце Делчев. Пред Гоце Делчев е местото. Од другата страна на границата. Да. Таму се наоѓа. Заедно с Стоян сме ходили, той ме е водил, понеже той ги познаваше там всички, къде е учредявал секциите по Гоце Делчевско, по Гоце Делчев, по Мусомище, по Разлог, по Банско. Насекъде с него сме ходили, той ме е запознал с много хора. И него го знаят всички. И познават го всички. И мен ме познавате. Това е. Много сме направили. Според тия условия да те гонят от всекъде, даже и за работа, ако искаш някъде да почнеш, и те не искат. Разбра, чингета, айде. Не може. Това е то. Не може. Айде, со Господ напред. Айде да сте живи и здрави, да дай Господ да тръгне. Кръвта вода не станува. Така е, амин. 7 клас съм завършил около 60-те години, кога беше тук най-почти развиено македонското движение и от тогава насам си съм македонец. Аз съм роден македонец, не само аз, а и моето поколение дядовци, прадядовци и така нататък. Имам две деца, они, како и жената, цялата фамилия, сите са македонци, со македонски пасоши, двойно държавянство. Имам българско и македонско. Македония е една за мене. Нямам друга. Роден съм в Македония и съм готов остатък от живота да се го посвета на Македония. Македония, сокровнишка полиция, борба водеше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Ви кръвници на народо на дворото Македония се дига, вас да издера. Македония се дига, вас да издера.